Манджевич. Аз съм Исклера. Здравейте, то сме мой приятел, ще си имаме клип. И днеска мислим да правим такова, една версия за приятелите, пияниците и такива глупости. Когато един човек е пияница, нали се държи се опа! Приятелите са си приятели. Нали си ходите на групичка приятел, като се разхождате на всякъде. И с него се разхождаме с един приятел Влади. Мисля, че неговия приятел е танкера. И танкера, защото обича да играе с танкове. И един човек има приятели. Те двамата са... Значи, те са трима. Двамата му приятели са напили. Отива при тях и ги кара да играят. И кара ги да играят. И какво се случва тогава? Приятели, може да играеш вас. Опа! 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 Тик-так! О, гачето вика на среща. О, какво ли ще стане? Не знам. Цък-цък! О, гаджето не може да го насреща. Обаче гаджето не го вика на среща. Какво ли ще стане? Добре, сега, като видях, че не са пияници, не би са толкова душата как не се разсмяха и ми казаха: нещо са пияница! Нали те са пияниците? Всъщност не сме. Оня готичка беше тос. Абе. Добре, тас пък ми обърна страх. Не е бутилката сега. Не е ли хубаво? Да. Пичи. Антия, чакай. Добре. Сега ще... О, да се прави с се. Не, слушай сега. Сега ще правим... Ние ще сме емо-чулаковците. Хората за времето! И... сега какво направим? Не е ли много студено? Утре може да е студено или топло, както днеска е.